Здравейте, приятели! И аз, като всички българи на мода, реших да се прибирам за България след 11 години в Германия. Сега ще кажете, защо ще се прибираш? Защото се наситих от емигрантския живот. Тук няма просто начин човек да остане и да е щастлив, поне за хората, които нямат някакви определени цели в живота си. Аз като човек с цели изпълних повечето от целите си, искам да живея един спокоен, нормален живот. Знаете всички, че сега отскоро има голям тренд хората да се връщат в България, да живеят спокойно, но това се случва след като минете по този път. За мен беше 10 годишен път, за да разбера, че най-добро от собствената ти държава няма, никога няма да стана немец, защото съм в Германия, никога няма да постигна тази духовна свобода и мир със себе си тук в Германия, където и да съм. И бих казал тази народна мъдрост, която хората винаги казват: камъка си тежи на местото. Да, наистина е така. Не казвам, че никога може би да не се върна повече тук. Никой не знае за бъдеще каква ще му съдбата. Но искам само да ви кажа, че след определена възраст на човека в живота си, трябва да поеме по път, по който да се грижи за здравето си, да намира време за семейството си и да е щастлив, защото за какво го живеем този живот, като не сме щастливи? Където и да сте по света, няма ли щастие в живота ви, трябва да промените нещо. Затова ви давам съвета, ако сте решили да заминете за чужбина, направете си един добър план как ще оползотворите времето си, за да може по най-бързия начин да постигнете мечтите си и да живеете един спокоен, щастлив и задоволен за вас живот. Чао!